Абе, те кога казаха, че ще дойдат? Има време. По план малко преди полунощ. Малко преди полунощ ли, бе? Какво правим тук още от сега тогава? Ей, много сме прости! Ей, хора! Ако ви трябва музика за сватба или за погребение, оркестър Маниста е винаги на разположение. Нали така, момчета? Ай, каптан! Синко, кажи баба колко е часа, че дън си изтърва сапунката. Абе, аз как попаднах тук? Не мога да повярвам, че се залъгах и аз да участвам в това. Като кмет на този град все пак имам много задължения. Или нямам? Ей, едва ми издържам. Чидо му е, не се ядосвай. Абе, Попе, и ти ли си тук, бе? Ей, хора, и Попа е тук. Само Хорацио липсва тук да завъртим един тексаски покер. Да вадя ли картите? Аз съм за. Попе? Пазарта е грях, чедо. Бройте ме и мен. Фльорцън, въдите сте. Айде, тук обърнахте на казино. Забравихте ли се какво сме си събрали? Любке, в кой свят живееш, Любке? Влизам с 5 чипа. Извинявам се, но пак забравих. 4 попа по-силни ли бяха от 3 аса? Синко, сине,